Sonnenschein? Не е важно сега. Който ще е. Кати. Яна, хайде, ти ще търкаляш. Чакай сега. Стой, още браво. Нашия артист. Да, Ще търкуваме ли? Казвам ли нещо или търкувам? Ами да, благословие Да е здрав, умен, късметлия, да ни Да му обича, е- да ни слуша. да му е гладък път, че какво се търквали, така и така. Давай, бързо. Давай, Имаш още малко, давай. Ма да не говоря тати. Не говорете вие, защото той се Константин, разконцентрира. давай насам. Константин, Давай. Давай тук, какво има тук? Всичко е за тебе. Всичко е за тебе. Чакай, още не е взел. Подправил се е човек. Хайде, Коси. Да се вземе решение кой е по-здраве. Какво ще вземем сега? Виж колко неща има. Кое ще е за теб сега? Я да видим. Толкова неща сега. Много мислиш ти. Кое ще вземем? Ау, заболекар ще станеш ти. Заболекар ли ще станеш? това е... За Цанко това е супер професия. Винаги го е твърдял. Дай една целувка, дай момент. Данко! Дай. Айде вземи си още нещо. Кое ще вземеш? Ой, те не си, ще си. Браво! И още едно, кое ще вземеш? Дай ми топчетата на мен и още едно. Кое ще вземеш друго? Виж, още едно си вземи. Ко само чак вземем парите обаче. Кое ще вземеш сега? Я да видим. Какво е това? Чакай ме. Защо отказва за теб? Айде, вземи, мамо. Вземи нещо. Не го взел, Бенчо. Айде, вземи още едно, мамо. Айде, още едно вземи. Още едно, мамо, вземи. Още едно, ти се изплаши ли? Ма спокойно, мамо. Я виж, всички играчки са за теб. Коя ще вземеш? Изплашихме го. Беше си взел човека плана на успеха. Нещо го спря. Я, мама, виж още колко играчки има. Я разгледай. Заболека ли Диана? Я вземи още нещо, мамо. Кое ще вземеш? Той е избрал да... Той си избрал. Колко неща има, вземи. Вие държите да бъде това, което вие избрал. Айде, вземи още нещо. Две си взела, ама вземи още едно, 3 да ти стане. Да. Айде, Манипулиране избор. Точно това. Айде, снимай се с плана на успеха, да те видят всички. Снимай се, мамо, дръж, точно така. Това е твой избор, да. Давай. Грешката, мамо, бъркам си за. Строителството няма Да се пари. взе. Браво на тебе! Браво! Браво! Дай на целувка на Никола. Цункай, Никола, хайде. Цункай. Ето не. Цункай. Браво! Помахай на баба и на дядо сега. Помахай им. Кажи им здравейте! Как е при вас? Здравейте, аз ходя вече. Може да не си ли звука? Ние сме им спряли малко. Да ги чуваме. Еми, спряхме им малко. То даваме им сега да говорят. Кажи здравей на баба и на дяда сега. Константин. Здравейте, цяла компания! Здравейте! Здравейте, Какво Светлана. стана така от първия път? Ами, взе... Заболекар, Цанко. Пастата за зъби. Чудесно. Заболекар и след това ще тренира тенис, момчето. Знаеш ли колко ще печели това? Може и търговец като вас. Плана на успеха на 3-то място взе, да. Ама не, ние сме, пастата за зъби сме казали, че е за заболекар, за това, че... Добре. Той си има... Хайде готово сега да хапнем. Каква писка е направила Бенка да покажем на баба и на дядо. Пенчето носи каква пица. Светланче, в моя край се счита, че когато си пукне питката е на голям късмет. Виждаш ли колко места е спукана? Ама аз виждам, А че сега тя трябва да чупа питката, да давам и да тича всеки с питката, нали така беше? Така беше при нас, така. Много ти приятно, че
на Константин. Ма някъде, това е Малко някакво за да за се изпъва и да Първата на нея. Ива обаче трайно хвана линийката. Айде, Никола, ти чете. Айде, Тиче бързо. Поправите персонажа да бъде Че строителството по някаква криза обаче завиде. Не може бързо да тича, Константин. Бързо тичаш. Яна, ти сбър доста. Къде има ли? Просто на младост, аз директно за него. Ами тичайте. Това е твоята мечта. Едно качеството това склена. Тичай. Тази шумотелица е за тебе, Константин.